В настоящето видео ще ви покажем как се записва склад в плюс-минус. Операцията се стартира от меню операции Импорт-експорт в модул склад. Улеснява се прехвърляне на артикул или група артикули от един склад в друг склад. Когато различни обекти на едно предприятие не са свързани в сървърна мрежа на програмата, може да се използва запис и четене на склад. След стартиране на операцията запис на склад се виждат различните опции за настройки, по които ще се изведе и запише готовия файл. Чрез бъдещо меню на поле обект се избира обектът, чието данни да се запишат в файл. По подразбиране се попълва обектът, който е избран в екран обекти. При необходимост може да бъде променен ръчно от падащо меню с помощта на мишката. В поле филтър може да бъде избран конкретен артикул от избрания обект, за който искаме да запишем данни. Ако искаме да запишем данни за всички артикули от избрания обект, то това поле трябва да се остави празно. В поле група се избира конкретна група от избрания обект, за която искаме да запишем данни. Ако искаме да запишем данни за всички групи от избрания обект, то това поле отново се оставя празно. Чрез падащо меню от поле записна може да бъде избрана някоя от трите опции. Ако бъде избран всички параметри, ще се запишат всички параметри на избраните артикули, които присъстват като опция при избор на запис на избрани параметри. При избор на опция продажни цени, ще се запишат само следните цени на избраните артикули: цена ДРДДС, цена 0, цена 1, цена 2, цена 3, цена 4, цена 5, цена 6, цена 7, цена 8, цена 9, цена ДР и цена ЕДА. В опция избрани параметри при включена отметка се отваря допълнително поле с параметри. В полето ръчно се въвеждат само определените, които да бъдат записани във файла, например, код, баркод, ДДС %. При включена отметка запис на партиди ще се запишат и партидите на артикули. Избор за кодировка се извършва с помощта на падащото меню, избира се кодировката, в която ще се запише файла. Бутон запис записва файл със склада на база за дадените настройки. Файлът се записва в инсталационната директория на програмата в подпапка Exports, която се отваря автоматично, при положителен отговор на съобщението. Форматът на файла е CSV с точно определена структура. Може да бъде предоставен с цел прочитане, четене на склад в друга или същата база на плюс-минус. Абонирайте се за канала ни и посетете сайта ни за още полезна информация.